си почвам клипа. И здравей всички, които ме гледате, здравейте геймери. Аз съм I'm Gamer BG. Тук с мен е ProBG TV. И днес започвам нова поредица на Minecraft Survival Games. Ще видите как се излагам. И да. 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 Аз ще дам IP-то в описанието. Ох. Всеки ден ще качвам клипчета. Не знам, на клипа май няма да си чуеш много добре. Защото някакво тъпо, все едно си говоря сам. На миналия клип само аз говоря и хората сигурно си помислили, че си говоря сам. Викам, спря нета и си говоря сам. Някакво много тъпо. А можеш ли просто да си доближиш микрофона някакси? Сега се чуваш много по-добре. Поне за мен е. Или пък влезни си в Skype и си оправи настройките на микрофона. Моят клип ще е малък, няма да заснема всичко, защото съм с бандикам. Или просто ще съединя двете клипчета. Да, 100% това ще направя. Да. Ахуе, как ми логва. Да, аз те чувам много по-добре, 100% и зрителите ще те чуят много по-добре. Нито пък аз. Не, тук нищо не трябва да натискаш. Ти все пак, нали, преди малко влезна в сървъра, а аз играя тук от 2 години и още нямам никакъв кит. Или просто ако си някакъв късметлия, трябва да получиш кис. Добре, значи няма ти дам айран каска. Абе, аз имам 2, бе. Ела, бе. Къде? Къде? Аз имам и меч. Да, той на мен ми лагва, ма. Все пак. На мен не ми се зарежда толкова бавно. То чест не беше обран. Само бутушки ми трябват и съм фул. Добре, натам няма да хода. Аз ще ти дам айран каска. Аз тук знам обаче къде са честовете. Ес! Каменен меч. Бягай просто, бягай. Брат, не ми казвай, че си... Спектейтвай ме. Спектейтвай ме. Аз тук просто знам къде се честват. Гличнах се. Или като онова, на тебе ли ти оказвах алабала? Бей. Аз какво ще бегам, бе? Аз имам... Добре, някакъв лети буквално във въздуха и ходи във въздуха, защото ченковете не са ми заредили.
Пич. О, не. Без лоши чувства. Ой, то скочил при мене. Ево ми бе, смешка. Ой, той има Iron Mage, бе. Аз умрях. И аз имам причествате дали ще мога да видя. Натисни на магма топката. Натисна ли? И къде си? Тръгня пред. Аре да изиграем още една. Чай да видя клипа колко стана дълъг. 5 минути. Ние много бързо сме умрели, бе. Чакай, ма. Ай, тук. Просто ела при мене, бе. Отсреща. На отсреща. Ти някъде вече си влезнал, нали? Ела, бързо. Аз те търсех. Те почнаха. Ние почнахме. Те почнаха. Ела на другаде. Аре сега едно. Дали знаеш къде е? На мен малко ми лаги и от бандикама. Да, той на мене. Тук знаеш колко хубав сървър. И после извън кадър, нали, ще ти покажа на SkyGrid как съм се развил, нали. Извинявам се, но съм малко болен. Във вчерашния клип го казах. О, един от друг сме. За другия ли говориш, бе? Другия май по-красив от мен, е? Аз не взех нищо. Беги, палим. Аз не съм натам, бе, аз съм натам. Аз знам натам къде се честват. О, да, брат, аз там ще се занимавам с вас. Ой, си... О, вида ми за чест. Бах ти. Някакъв ме спука от бой. Кам... Аре бе, ела ми бе, Маймун... Ох! Умрях. Омага. Мисля това да е от моят клип. Аз бях MaxGamer.bg, вие ме гледахте как се излагам и бъба.